Днес ще си говорим за нещо наистина различно. Един проект за преустройство на обществото, който е толкова радикален, че звучи като научна фантастика. Казва се планетарна демархична конституция. И повярвайте ми, това не е просто поредната политическа теория, а опит да си представим света по начин, който може би никога не сме си представили. Но нека започнем от тук. Усещането, че нещо не е наред. Че настоящите ни политически и икономически системи просто не работят както трябва. Постоянни кризи и неравенство, усещане за безизходица. Сякаш играем игра с предварително счупени правила. Ето този цитат от източника, на който се базираме, улавя точно това. Това чувство е почти навсякъде. И то ни кара да си зададем въпроса: ами ако можехме да рестартираме всичко? Да започнем от нулата с напълно нов набор от правила? Добре, закопчайте коланите, защото първата идея е истински шок за системата. Тя казва: с Богом на националната държава и на професията политик, каквито ги познаваме. Какво означава това на практика? Ами, представете си свят без изкуствени граници, а вместо това с естествени биорегиони. Край на политическите партии, на лобита, на безкрайните кариери в парламента. Но тогава кой управлява? Кой взема решенията? И тук идва отговора. Вместо избори, системата използва нещо много старо, но в този контекст супер революционно – жреби. Хората, които управляват, се избират на случайен принцип, като в лотария. Така събранието става буквално умален модел на цялото общество, а не елитна група. И мандатите са супер кратки, за да не може никой да се окопае във властта. Ето я и логиката зад всичко това. Вместо да се опитва да се бори и с симптомите на корупцията, тази система атакува директно нейния корен – концентрацията на власт за дълго време. Идеята е, че това е основният проблем, просто фундаментално различен подход. Хайде сега да видим втората идея, която е не по-малко разтърсваща, но този път удря в сърцето на икономиката и на нашето разбиране за собственост. Представете си следното. Всеки един човек на Земята се ражда като акционер. Акционер в природните ресурси, в цялото натрупано знание и, тук е най-радикалното, в 50% от целия производствен капацитет на планетата. Това променя всичко. Забравете за данъците, както ги познаваме. Няма принудително събиране на пари. Вместо това всеки получава така нареченият планетарен дивиденд. Това не е социална помощ, не е подаяние. Това е буквално твоят дивиденд, твоят дял от печалбата на планетата. Преминаваме от принуда към право на собственост. Да, числото е точно това. 50%. Не 5, не 10. 50. Човечеството става 50% партньор във всяка една икономическа дейност. А това означава, че интересите на бизнеса и интересите на всеки един от нас стават едно и също нещо. Добре, преминаваме към третата идея, която отговаря на въпроса: супер, но как точно се упражнява тази власт на практика? Тук разделението на властите е доведено до съвсем ново, много интересно ниво. Структурата е всъщност много ясна. Имаме гражданите, избрани чрез жребий, те казват какво искаме да постигнем. Например, искаме чист въздух. След това идват експертите, избрани по умения. Тяхната работа е да измислят как да го постигнем по най-ефективния начин. И сега идва най-важното. Ако тези експерти се провалят заради некадърност или корупция, те отговарят с личното си имущество. Ето това е реална отговорност. Четвъртата идея въвежда една концепция за свобода, която почти не съществува в нашия свят. А именно, правото да не си част от играта, ако не искаш. Нарича се режим остров. Просто е, ако не си съгласен с системата, можеш да се оттеглиш. Да, отказваш се от планетарния дивиденд и другите ползи, но си напълно, ама напълно свободен да живееш по свои правила. Това е един вграден отдушник за всякакво социално напрежение. Този цитат от източника го казва може би най-добре. Участието е изцяло доброволно. Това означава, че системата трябва постоянно да доказва, че е полезна и добра, за да искат хората да са част от нея, а не да ги държи на сила. И така стигаме до последната, пета идея, която е може би най-дълбоката промяна. Тя предефинира изцяло какво означава сигурност.
Тук промяната в мисленето е огромна. Първо, забравяме за националните армии. Няма ги. Вместо тях се създава малка обща сила, която да ни пази от общи екзистенциални заплахи. Да кажем, астероиди или глобални пандемии. Фокусът се измества от конфликтите човек срещу човек към оцеляването на вида ни. В основата на всичко е идеята, че престъпността и насилието са просто симптоми на една счупена система. И вместо да се борим с симптомите чрез повече полиция и контрол, тази система атакува причините – бедността, липсата на възможности и на достоинство. Когато основните нужди на всички са задоволени, повечето мотиви за престъпления просто изчезват. Да, тези 5 идеи – край на държавата, планетарна съсобственост, власт чрез жреби, право на изключване и сигурност чрез достойнство звучат абсолютно радикално. Но може би точно това е смисълът им. Да ни накарат да поставим под въпрос самите основи, върху които е изграден светът ни и да ни оставят с този провокативен въпрос. Разбира се, това, което направихме, беше само да надникнем през ключалката. Ако тези концепции са запалили любопитството ви и искате наистина да се потопите в детайлите, пълният текст на Конституцията и много други материали ви чакат на demarkia.org. Благодаря, че отделихте време да помислим заедно за едно различно бъдеще.